Здравейте с единствената здравна телевизия Код Хелт ТВ. С мен Маги Ангелова и рубриката Психолог у дома. Днес мой гост е моят колега Ава Азова. Здравей, Ава, добре дошла. Здравей, Маги, благодаря за поканата. Тя е мой приятел и съм много възхитена от подхода, който има към работата и към вслушването в човешката душа. Да, ние лекуваме човешката душа. И това, което винаги си говорим с тебе, че в човешка душа се влиза като в храм. Тихо и внимателно. Точно така. Душата и храм е в тялото, така че грижата между баланса за отношение към тялото и към душата е важен. А понякога сякаш забравяме едното за сметка на другото, но може би постепенно ще навлезем в тези теми. Поканих те днес да бъдеш с нас, защото получихме много въпроси, свързани с това. Защо е важен психолога и къде е мястото му в нашия живот? Трябва ли да се притесняваме или има ли разлика между психолог и психиатър? Защо не можем да си говорим с приятелките на любимото заведение и те да са ни психолога, а да потърсим специалист? Какво е различното в разговора с терапевта? Какво отваряне той поставя чрез това споделяне? Защото хората хем имат нужда да се обърнат към специалист, да намерят отговори. В момента живеем във време с много напрежение, с много тревога. Ежедневно ни се случва предизвикателството на несигурността и знаеш, че вече много се отвориха покачванията на нивата за депресиите, за паникатаките. Да ни говорим за една по-крайна проява на суицидност, която някой може да причини на себе си или пък нараняването на някой друг. Така че това са много въпроси, които се задават. Явно хората са наистина в осъзнаването и търсенето. Сякаш навън е по-вече възприето в другите държави да работят със специалист, да я бъде подкрепящ в техният път на прегаряне, ако има бърнаута в работата и кариерата, дали в личните отношения. Тук при нас в последните години наистина и двете степи забелязваме, че има промяна и отваряне за стигане до тази помощ така от хората. Но какво можем още да им кажем, така че ако някой все още има някакви притеснения или пък срам да потърси тази помощ? Не е срамно да потърсим психолог или терапевт. Всички се нуждаем. Включително и ние в нашите си трудности и болезнености. Да, така е. Ти направи такова един много голям увод, типично в твой стил. И сега аз не знам откъде да започна, но почвам от някъде. Да го хвалиш, да. Все ще има смисъл, че са разгърнати въпросите, да, за това. Така питание. Е, наистина в България, за съжаление, сега те първо като че ли се отварят хората към към този тип помощ, нали, помощта и лечението през говорене, защото психотерапията е това, в основата е това, чрез разговор. Първата стъпка винаги да се обърнат към колеги психиатри, защото те са лекари и защото, за съжаление, нашата здравна система покрива по пътека този тип лечение, което е медикаментозно. Което в никакъв случай не е лошо и то си има своето място, разбира се, но превенцията преди да стигнем до психиатъра е тази терапия с разговор. Все повече хора се обръщат. Този въпрос, който беше защо да не можем да си говорим с приятелките, а трябва да търсим психолог, всъщност не означава, че не можем да си говорим с приятелките. Но разликата е много голяма от гледна точка на това какъв тип обратна връзка идва от приятелката и от и въобще от човек, който не е специалист в тази област, и от този, който е специалист, психолог, психотерапевт, независимо в каква школа и в какво направление работим. Това, което хората трябва да знаят, е, че всъщност това, което даваме ние като подкрепа, като емоционална подкрепа, като консултиране, като
така, път, който вървим с тях, е на базата на това, което ние сме учили, което, за съжаление, не е достъпно в училищата по някаква причина. Знаеш, това е нашата болна тема за превенцията, която години наред ние така непрекъсно говорим за тази превенция. Хората нямат знания за това как работи психичното, какво се случва, как информацията се пречупва въз основа на убежденията, въз основа на моралните норми, на етиката, на социото, на това, за което вкъщи са ни казвали, че трябва или не трябва, може или не може, това, което ние сме наблюдавали без някой да ни казва какво точно наблюдаваме. Тоест всичко това, което се случва в нашия живот, ни определя в това как ние ще се държим в обществото и какъв живот ще избираме, какви хора ще избираме да бъдат наши партньори, как ще възпитаваме децата си и в целия спектър на нашия живот. Разликата, която нашите клиенти и пациенти получават, е в това, че те имат една наистина адекватна и много често така непонятна за тях гледна точка. Тоест, това, което най-често получавам като обратна връзка още в началото, когато започваме така да вървим терапевтичен път с моите клиенти, е това, че едната фраза е: никога не бях поглеждала това от тази гледна точка. Това е задължително, винаги го има в разговорите с клиентите. Или не бях се замислил, че може да бъде и така. Много интересно, как така събрахте 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 и създадохте мен, този образ, който аз идвам тук и в момента се чувствам по този начин. Съм предполагал, че това, което касае партньорските отношения, има много общо и с родителското ми семейство и с трудности в работата ми. Да. И всъщност това, което получавате всички вие, когато потърсите такъв тип консултиране, е наистина един друг поглед и едно друго разбиране. Защото психотерапията не е само да отидем някой да ни поправи, защото казвам да ни поправи, защото ние с маги, като независимо от това, че сме специалисти в тази област, ние сме задължени да ходим, да посещаваме наша лична терапия, защото това е важно. Важно е за нашия процес и е важно изобщо за нашата работа. Но това, което ние през изговарянето, през асоциативното мислене, през това да се върне назад във времето и от една друга гледна точка да разкажем спомена, който много често имаме един спомен в главата си, но когато започнем да го разказваме, се появяват едни други странични кадри, които когато се навържат, историята става съвсем, съвсем различна и която много често е отговор, съдържа отговор на наш актуален проблем. Да, и някакси от това, което разказа, може да направим една структура, че терапевтичното пространство е едно второ пространство, в което да изрази клиента това, което не е успял да изрази и да изкаже в едно първо време, когато във външната реалност се е случило. В това терапевтично пространство той да се чувства свободен, да изразява своите емоции, чувства, обърквания, различните емоции, които преминават през него в една по-неутрална и неосъдителна и поучителна среда. Тоест, да бъде чут през присъстващия психолог, терапевт и специалиста изиграва ролята на опорна патерица в едно ново прохождане, т.е. хем присъства, хем подкрепя, хем след това специалиста леко се оттегля, за да върви клиента сам в наученото, в осъзнатото. Да може да се чувства спокоен, не познавайки лично терапевта, защото знаейки твърде много един за друг, хората
са зависими от емоциите си, от начина по който се възприемат и не могат истински да проектират това, което те вътрешно преживяват и различните образи. А когато терапевта е така по-неутрален и влиза в ролята на този авторитет, който присъства там, за да чуе това, което клиента иска да каже, могат по-лесно да излязат вътрешните процеси, макар че времето винаги е различно за всеки и си остава тази динамика сама да движи, нали, изказването и подреждането на нещата. Другото, което ти наистина много важно каза, е, че ние самите минаваме през личен опит, лична терапия, работим с нашето несъзнавано, което е изключително характерно за една позиция, която трябва специалиста да има като личен опит. Да, защото... За да не проектираме пък ние нашите си травми. Да, за да знаем докъде е клиента, докъде сме ние. И за да... Но и в крайна сметка единственият опит, който всички ние имаме, е този, който сме преживели. Тоест и това, което ние сме преживели в нашата лична терапия, в груповите процеси, в обученията, в работата след това, те са като едни такива опорни точки, които трасират един път, който колкото и да е индивидуален за всеки един, защото в терапията много пъти с тебе си се смеем, че няма рецепта, защото няма просто как да се случи така, че да дойдат с определен проблем и веднага с един, два или три разговора нещата да се решат, защото това изисква време. Психичното се отваря постепенно. И това, което ти каза, всъщност, че нали, връща въпроса защо, не че не можем, а защо, когато си го говорим с приятелки, нещата не са всъщност такива, каквито се случват в терапията. Защото ние влизаме в едни приятелски отношения с определена роля. Тоест, тя или той е мой приятел, аз съм тяхна приятелка. И те на мен гледат като този образ в тяхното съзнание, който много често е компрометиран, защото аз искам да покажа някакви конкретни неща в тези наши отношения. Докато... И разбира се, ние от приятелите си имаме доста тайни. Тоест, има много скрити места в нашия живот, които остават наистина тайни, които остават неприкосновени, които остават места, за които и неща, за които ние трудно говорим, дори не говорим. Докато когато се влезе в терапия, тези места се отварят, защото самото пространство, което се изгражда, е пространство на доверие, на безопасност. Защото там няма съдене, там няма критика, там няма ма ти трябваше да направиш това, а не това. И всъщност хората се чувстват спокойни, че могат да бъдат такива, каквито са. Да, и все пак нашите приятели или близките могат да ни дават съвет през техните защити, през техните травми, травми, и да. Техният филтър да е такъв, че те да озвучат по този начин собственото си вътрешно болково емоционално точно тяло, така. За което малко говорим, но вече от известно време с теб отваряме тази тема да го погледнем това болково тяло и да махнем маските и сенките, за да вървим към автентичност и устойностяване на себе си в принадлежност на истината, независимо от това как звучи на някой друг. За това наистина възможността хората да потърсят специалисти е ценна и нашият апел е превенцията да бъде активна. И само когато започнете да преминавате през този процес на говорене и споделяне в едно терапевтично пространство, със специалист ще разберете какво означава това като среща със себе си и преживяване, което има и своите плюсове и понякога трудности, но това е палитрата на живота. Да, но в тези трудности всъщност намираме много отговори, което всъщност е ценното. Защото аз няма да забравя първата ни среща с тебе преди, няма да казвам преди колко години, в която аз нещо бях изпаднала в някакво си мое състояние, в което търсих въпроси и разбира се, моят начин на говорене беше в така наречената его позиция.
той е виновен, тя е виновна, защо ми го причинява, защо така, защо така. И тогава ти се обърна към... И слушаме така, даде ми между 3 и 5 минути, след което просто ме погледна и каза, помисли защо си привлякла такава ситуация и такъв тип отношения. В този момент имах чувството, че нещо в мен гръмна, нали, някаква бомба и... просто започнаха да се движат едни образи на забавен каданс, само и само да мога аз да подредя цялата палитра на моето минало, нали, от началото на тази въпросна среща до момента на случването. И си казах, всъщност да, да, всъщност магия е права. Аз привличам това, което имам в себе си. И за мен това беше много ценно. Това беше така една от... първите срещи истински с мен. Благодаря, Тява. Да, така беше. Така беше. Така че, наистина това е много ценно. Много е ценно. Винаги, когато чуем въпроси или думи, които ни обръщат към нас самите и си даваме сметка какво се случва и какво правим, винаги е много близък вътрешен процес, интимен. Става се едно среща на мен с мен самият в едно опознаване, което до този момент не съм видял. Точно така. И всъщност това са първите стъпки към това, което всички, за което всички говорят, да обичам себе си. Защото без да се познаваме, ние няма как да се обичаме. Да, да се опознаем. Да, да срещнем себе си по пътя. Ти какво срещна в себе си в тази една година? Ами, имаше. Чудовища, сенчести. Излязоха всичките чудовища. Турбалан, Бугибен, Баба Яга. Но и много приказни герои излязоха. Тук-таме някоя фея, тук-таме някоя добра кралица. В защитният механизъм на приказките. Да, в защитния механизъм на приказките. Но всъщност... пътя е на този път да опознаем себе си. Всъщност, отвъд приказките и отвъд архетипите е пътя, в който да приемем нашите родители в нас. Това е свещена среща. Да, доста болезнена и така доста избягвана. Но всъщност това е нещото, което като че ли когато ги приемем и двата образа, които винаги са много така много противоположни чувства пробуждат в нас, когато ние ги приемем, когато приемем, че те не са ни длъжни, че ние не сме им длъжни, когато приемем, че те имат право да живеят така, както искат, но ние също имаме право да живеем така, както искаме и поемаме отговорност за нас, а не поемаме отговорност за тяхната промяна или непромяна или каквото и да е, тогава като че ли нещата много бързо започват да се случват, защото вътрешния свят вече е подреден. Тоест механизма е задвижен в една правилна... в един правилен ритъм. В тази връзка се сещам, че изключително полезно е да видим как ще озвучат тези думи в нас, че ние децата, независимо от това на каква възраст сме, не можем да си платим по-равно дълга на даването от нашите родители, докато сме в ролята само на деца. Родителите са тези, които носят по ранг йерархия отговорност да дават повече на децата си, отколкото детето може да върне. И това трябва да е естествено разбиране. И да не очакваме от децата да преизпълнят плана на дълга към нас за това, че все повече да се погрижат за нас или да изпълнят нашите заръки и искания. Освен ако заръката не е да следват собствения си път и да бъдат щастливи. И че децата ще се върнат дълга към родителите,
когато дадат живот, т.е. когато създадат своите деца. Т.е. това е най-големият дълг, сякаш. Живот за живот. Това е дълг към живота. Това не е дълг към родителя. Да, живота действа през родителя, но в крайна сметка нашите родители са били деца на техните родители, техните родители са били деца и така. Ние всички сме деца на нашите родители. И да, този дълг винаги се предава напред. Дори хората да нямат собствени деца. Има други начини, по които те връщат дълга на живота. Нали, не обратно към родителите. Това в никакъв случай не означава, че ние не трябва да се грижим за нашите родители. В никакъв случай не означава, че ние не трябва да бъдем до тях в този общочовешки смисъл, но трябва да помним, че колкото и да искаме да дадем, ние никога не можем да дадем равно на това, което ние сме получили от тях. Защото живота няма цена. Да, защото родителите са ни дали нещо по-голямо, живота. Точно така. А ние ще претворим ролята на родители и ще преизпълним плана на родителя, като станем родители и си предадем моделите, които сме си наследили от миналото. Или вече отработени ги предадем на нашите деца. Но пак казвам, дори да не станем физически родители, всъщност с това, което правим през нашата работа, през каузите, с които се ангажираме, дори избирайки професии, които са помагащите. Разбира се, когато ние даваме отношение и грижа на някой друг, който има нужда от това, ние връщаме този дълг. Има модел, в който децата стават родители на родителите си. В желанието да ги спасят, да ги обгрижат, дават им пари, присъствие, успокоение, нали, така някак си в един момент, като го наблюдаваш отстрани, сякаш е прекрачена границата на здравата или балансирана връзка между родител и дете и детето му се налага да стане по-голямо, отколкото е. Дори като малко, пък и като възраст, ние сякаш превръщаме нуждата да обгрижим родителя. При много хора се случва, пишат по тази тема. Да, и това е... Аз в западния свят не мисля, че го има това като проблем или поне не толкова често. Тук на нашата географска ширина и така, може би това е по-скоро свързано с изтока. Все още има хора, които си спомнят, че последното дете, най-малката дъщеря, тя не се жени. Тя винаги остава сама, за да може да се грижи за родителите. Тоест, това е закон. Най-малката дъщеря, тя идва на този свят с тази мисия и тя от малка знае, че тя няма право да се жени. Защото нейният дълг е всъщност да се грижи за родителите, когато те остареят. Тя няма право да свой живот. Когато има такива традиции, това е нещо в несъзнаваното, което стои в колективната точно памет така. И оттам се проявява седи, точно така, като когато минал дълг. Нали, на едно подсъзнателно всичко това ниво и това са паметови следи, които ние носим. Няма значение в колко развито общество живеем, но това стои в нас, в някаква степен. И затова все още има такива нарушения. Много дъщери или синове да се грижат за родителите си абнорма. Нали, не просто да се погрижат за това, те да имат едни спокойни старини. Да, в тази снимка, където днес си разменяхме, нали, за една сватба, в която младоженекът и булката стоят един до друг и двете майки от двете страни на децата си и майката на младоженека го хванала за ръка и го стиска, нали, тази свърхпривързаност, да си си мой, да знаеш коя е първата. Нали, къде? Кой ти е дал живот? Къде отиваш там? Нали, връзката на тази снимка с цялата история, нали, с всичките... С целият Египт, на който стъпва Фройд и който така хубаво разказва. Но всъщност, да, така, и всъщност въз основа на това, нали, то е смешно, но нека така да се посмеем, за да не ни е много тъжно, защото всъщност това доста обърква пък след това връзките и семейните отношения, защото пък тогава така изкуствено се налага едно съревнование между майката и жената на мъжа. Защото те реално се борят за едно и също място, а мястото не е едно и също.
Точно. Едното е на майката, която винаги ще бъде майка и тя трябва да присъства на това място. Докато жената е тази, която е партньора, тя не може да бъде майка. И не би трябвало да бъде негова майка, трябва да бъде майка на децата им. Което, нали, отново има доста обърквания, които ние така добре познаваме. Но за да пък хване една майка така здраво детето си, независимо от годините, това означава, че тя носи много липси и свръхпривързаност, която е вече болезнената привързаност на раняващата любов. Но да, те връзките са много, много този връзките, план, просто го загадваме. И наистина, когато започне да се обговарят тези неща в терапията, да, тогава хората наистина започват да разбират къде има пропуквания, кое всъщност не би трябвало да е така, както те са свикнали. Защото всъщност парадоксалното е, че те винаги усещат, че нещо не е наред. Ние винаги знаем, когато има нарушаване. На интуитивно ниво. Ние винаги знаем, че има нарушение. Но просто съзнанието е това, което и свръх аз е този, който контролира и който казва това да, това не. Да, за да станем лоялни към моделите, които да, може и да не са достатъчно здрави, но ние ставаме лоялни към този модел, от който дори идва. Дори да не искаме. Да. Дори в отричането и дори в това да правим точно обратното, ние правим същото. Тоест, когато правим това, което не искаме да правим и не правим това, което искаме да правим, значи има нещо в подсъзнателната динамика от миналото, което играе ролята на този саботьор. Да. Ето по този начин протичат срещите с психолога и терапевта. По този начин се отваря това замислене и вглеждане заедно с подкрепещия специалист. Така че това отваря по съвсем различен начин връзката с нас и несъзнаваното не е лесна тема, която да се срещнем с нея и да работим. Така че бъдете спокойни, отворени към това да преживявате този опит с психолога в една терапевтична среща, която ще видите докъде и как може да ви отведе. Благодаря ти, Ава. Благодаря ти.